11. Ние Стоянова от Бургас с песента Събота неделя. Аплодисменти! Номер 12. Диана Чаушева от Самоков с песента Междучасие. Yeah.
Номер 13. Йоана Кирилова от София с песента «Капитан». Аплодисменти! Капитана ли си, в океана е грян, капитана. И ревей, и пи, и звездите гаси, океана. Всяка мачта скрепи, всяка рея звънти, като струна. И лети, и лети, и лети, смита възлите и фона. Тропически мрак води кораба твой, капитана. Най-добрия моряк от Червено море до Хавана. 10 градуса уест, тишина и тифуна го няма. Над екватора днес се люле. Плахо момче, отразено се вежда в морето. То навежда глава, то очи, срещу слънцето свива. И усмихва се то, и протяга от мъжчето плани. Аз разбирам защо, тръгвай смело напред, капитане. Тропически мрак води кораба твой, капитана. Най-добрия моряк от Червено море до Хавана. Литва прибия там и се сре от зелени акули. И витлото тъче в океаните и вица бяла. Капитана не спи, в океана е зрян, капитана. И ревей, и кипи, и звездите гаси, океана. Всяка мачта скрепи, всяка рея звънти, като струна. И лети, и лети, и лети, стреха възлите и фуна. Лети, лети, тръгвай смело напред, капитане! Благодаря ви! Номер 14. Елица Камбурова от Тутракан с песента «Шик». Станах отведнъж голяма, гримовете взех на мама. И сама пред огледалото, мешали си лицето тялото. И сама пред огледалото, мешали си лицето.
Благодаря. Този младеж, номер 15, Кристиан Менев, ще изпълни песента «Крокодил». Аплодизирайте го! Благодаря ви.